Камилската пещера и цеперанските хайдути. Камилската пещера край вонеща вода е едно от най-загадъчните места в Централна Стара планина. От десетилетия местните хора разказват, че именно тук цеперанските хайдути са намирали убежище след нападения на турски кервани, преминаващи по стария хаимбоаски път. Според преданията пещерата е била естествено скривалище, труднодостъпна, добре прикрита и разположена близо до важния проход между Северна и Южна България. Районът е давал възможност хайдутите да наблюдават движението по пътя и при опасност бързо да се укрият в планината. Най-често с тези легенди се свързват цеперанските войводи Бойчо и Богдан. За Бойчо войвода народните предания разказват, че бил учител и наставник на Филип Тотю в хайдушките години. Неговата чета нападала богати османски кервани, а плячката не винаги можела да бъде пренесена наведнъж. Според местните разкази част от нея била укривана в пещери и тайни места из Балкана, като Камилската пещера е едно от най-често споменаваните. Легендата твърди, че вътрешността на пещерата е значително по-голяма, отколкото се вижда днес. Разказва се, че входът е бил затрупан при строителни работи през 1949, а след това десетки маняри безуспешно са се опитвали да достигнат до предполагаемите вътрешни галерии. Старите жители на района разказват още, че около Камилската пещера понякога се виждали нощни огньове и странни светлини. В народните вярвания подобни явления често се свързвали с скрити съкровища, макар за това да няма исторически доказателства. Днес Камилската пещера остава символ на една жива легенда. Исторически е напълно възможно хайдушки дружини да са използвали района като убежище, тъй като той се намира на важен стар проход и е свързан с родния край на Филип Тотю. Разказите за огромни съкровища и тайни укрития обаче принадлежат към местния фолклор и не са потвърдени от археологически находки. Именно тази смесица от история и легенда продължава да привлича изследователи, туристи и любители на българските хайдушки предания.